Ало, здравейте, българското посолство. За заявлението Спиридон Карамихалев ли звъните? Не сме получавали такова. Абе, къде е мимето? Паспорта на Пахливан Хаджи Тошков? Не е готов. След 2-3 седмици. Миме, едно кафе пусни. Работното ни време. Всеки делничен ден без понеделник и петък. И без вторник и четвъртък. Да, от 12 до 1. Без 15. Да, моля изчакайте. Вашето обаждане е важно за нас. Затворено е. Следваща свободна дата за консултация? Нямаме. Звънете след нова година. Не знам, че мина. Звънете след следващата. Извинете, госпожа, моля ви за търпение. Много сме заети. Ами как да ви помогна? Колежката е отпуск. Ще се върне ноември. Тук не се пуши, господин. Излезте отвън. Excuse me, sir, your delivery. Can you какво please иска? sign here? Куриер ми, така кажи да е. Откъде взе тоя? На какъв език ми говори? Ние сме в Лондон. Обедна почивка е.